Лък е бата. Тук надолу не е. Още че. Между другото, ако не го забиеш отдолу. Не го забиеш пряд, пита между другото, че много ебано. Почва се Аз ти влачиш. казах, че тази кола по принцип кара горе-долу, на там на къде тя реши. Горе-долу в момента между другото видиш по диагонално, сещаш ли се? Иначе почваш да влачиш и по-другото ти става цялата сняг. Да, извиняй, знаеш какво става, като дадеш газ първи и ядеш сняг. Това ти кажа. Затова изпища, нали? Не, друга като... Нищо не мога да направя. Това не е проблем. Проблем е като почна да ги дава така и като почна да влачи. И падна от туши. Като влачи лошо, да го диш сега, лошо е спадат. Това първо ти не пускам нормално. Не, вече. Чакай сега. Това е аудиторката. Спреш трака. А това е юрист. Кой е юрист? Спри. С мен? Не, маха да спреме, не знам защо. Не, дей хубаво. Ще размаеш, ще паднеш напред, гарант. Човек ще преби. Ще паднеш, не дей. Много бавно. Ама бавничко. Адски бавно. Директно сумка задния... Ама бавничко, човек. Не е добре. Не гъвай! Чакай да слезам. Не, няма да слизам, чай малко. Найлончето да си го оформих под задника. И програмиста. Програмиста, сърфист. Естествено, че го снимахме. Аз какво мога да... И аудитора отново ще повторя. И юриста. Това са долни инсинуации. И белия Мерцедес. Така. Машо. Айде си ходим. Айде си ходим, скачи. Аре, жена! Шепът! Не, това е лоша работа. Ела отстрани, по възможност. Ама те къде отиват сега? Не знам. Чакай се. И как завършва един ден за